Здравейте! Това е новата ни лятна версия на кутията ни за работа с глина. Семенцата и пръста изсъхват. Отпуска или не, няма ги вече. Измислили сме друга изненада. Картата, образователната карта с полезна информация, инструкцията. Отзад има QR код с инструкции за работа, видеоинструкции за работа. Кутията с 3 вида инструменти. В видеото ще видите кой инструмент за какво се използва. Глината добре опакована, за да можете да я получите мека и приятна за работа. И изненадата, чайни свещи. Да си направите ажурни съдове, като си сложите свеща, може да ползвате това, което ще направите като свещник, или просто да си ги пуснете, да си ги запалите. И съответно подложката, върху която да работите. Очаквам ви с нетърпение.